Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили на електронната поща. Иван Йорданов повдига една много интересна тема. Възможен ли е локдаун в Формула 1? Подобен тип действия сме виждали от страна на спортисти в Съединените щати и Канада, NBA, NHL и така нататък. Как би се отразил един евентуален локдаун на Liberty Media, на FIA? Възможно ли изобщо подобен тип стачни действия от страна на пилотите, които са недоволни от едно или друго решение и промени в правилата, например, срещу които се изказва Макс Верстапен в някаква степен. Значи, в историята на Формула 1 има една стачка на пилотите, 82-а година, тогава, когато се води голямата война за надмощие в управлението на спорта между ФИСА, организацията на конструкторите, от една страна водена от Бърни Еклстън, и ФИА, водена от Жан-Мари Балеста. Онова, което ФОКА, простете, и ФИСА, ФИСА е частта от ФИА, която се ръководи от Жан-Мари Балеста, спортния департамент в ФИА, и ФОКА, организацията на конструкторите. Тогава темите са няколко. Първо, че федерацията иска, примерно, контрактите на пилотите да бъдат заявявани, да не може да се правят различен тип трансформации в отборите и така нататък, и така нататък. Освен това, цялото нещо, в крайна сметка, е инспирирано от желанието на ФОКА, на Бърни Еклстън, да управляват те търговските дела в спорта, начина, по който се преговаря с организаторите, с телевизионните права и всичко останало. И пилотите в един момент отказват да стартират. Има и състезания на Имола, където, примерно, британските отбори отказват участие и където остават само Рено, Ферари, Усел, ако не се лъжа, в стартовата решетка 82-а година. Т.е. британците като цяло, отборите, не само пилотите, бойкотират това състезание. Така че подобни действия е имало. В момента обаче подобен тип стачни действия от страна на пилотите, според мен, са невъзможни предвид техните индивидуални договори с отборите, от една страна. Значи, отборите обвързват пилотите си с абсолютното задължение те да участват във всички състезания, така както това е заявено в календара на ФИА. Не знае, разбира се, какви са клаузите във всеки един контракт и какво би последвало, ако даден пилот откаже да участва в едно състезание. От друга страна, отборите са обвързани с Liberty Media с задължително участие във всяко едно състезание. Значи, действия като, примерно, края на 60-те години, когато Ферари не могат да участват, дори те самите да искат, да речем, в някаква Гран При за изтачка в Италия, подобен тип действия в момента не може да бъдат осъществени, защото отбора е длъжен да участва във всяко едно Гран При, така както е заявено по календара на Формула 1. Не може да си избира състезания, в които да не се появи. Това е свързано с взаимоотношенията в договора Конкорд, и всеки един отбор получава част от приходите на Формула 1 по силата на своето споразумение с Liberty, респективно с Формула 1 менеджмент в миналото, и няма как да не се яви и пилотите му да не участват в дадено състезание. Пак казвам, самите пилоти много трудно могат да направят някакъв тип бойкот на състезанието, защото те не могат да имат такъв тип организация, такъв тип профсъюз. Нали? Те в крайна сметка имат обединение Grand Prix Driver Association, в което членуват реално вече, мисля, че всички. Но там подобен тип действия не се обсъждат, защото те вредят на самите пилоти. Няма как те да бойкотират едно или друго състезание. На времето, да речем, в епохата на Джеки Стюарт, е имало време, в което пилотите отказват да участват в едно или друго състезание, примерно в Испания 75-та година, защото е много опасно, нещо подобно. Сега подобен тип действия не са възможни. Другото, което различава Формула 1 от NBA и NHL, е разликата в това, че тук говорим за индивидуалности. В Формула 1, първо, всеки отбор има двама състезатели, нали, трима с резервни пилоти или нещо подобно, и трудно може да се намери вариант, при който
пилотите са недоволни от нещо спрямо всички отбори. И за мен това е нереалистично в настоящия формат на Формула 1. Какво би се случило, ако те стъчкуват? Биха произтекли много тежки последствия, разбира се, за цялата Формула 1, защото един уикенд, който е планиран, да речем, от телевизиите да бъде излъчван и не се състои по една или по друга причина, ще донесе огромни загуби. Огромни загуби за Формула 1, респективно за отборите, респективно за пилотите. Според мен няма такъв вариант, при който някой да иска да губи в Формула 1. Пилотите може да не са съгласни или да изказват тези в една или в друга посока. Примерно както стана тази година, така те в болшинството си критикуват съкращаването на DRS зоните, защото изпреварванията стават още по-трудно. И според мен те полека-лека ръководителите ще се съобразят с това тяхно искане и ще видите, че няма да има толкова много намаляване на DRS зоните в следващите състезания. Пилотите, примерно, по един и по друг начин по-скоро подкрепят увеличаването на броя на състезанията. Някои писти не им харесват, но в крайна сметка това е бизнес, от който те самите печелят и не мислят, че някой е против разширяването на календара, да речем, независимо от факта на какви писти стъпват. Така че няма тези конфликти, няма ги и тези общи договори, които трябва да бъдат задължително показвани в ФИА. Всеки се подписва също споразумението, което постига с отбора, печели своите пари, няма никаква външна намеса, никой не го задължава да остане крепостен в един или друг отбор, така че той няма също какво да протестира. В Америка по принцип нещата с тези бюджетни тавани стоят по малко по-различен начин. Сега, ако и във формулата се стигне до нещо подобно, да речем, 26-та година, защото се говори за подобен тип бюджетен таван и на заплатите на пилотите, сега може да има някакъв тип протестни действия, но според мен стачка или така блокиране на състезателен уикенд едва ли е възможен, но темата е наистина интересна. Благодаря за нея и до скоро.